Представям ви достан апартамент на 5 минути от метростанция Сливница, на 10 минути от метростанция Люлин. Имаме и Акт 16 от тази 26-та година. Намира се в Люлин 8 на последен етаж с панорамна гледка. Това е дневната, югозападно изложение, обилна светлина и усещане за простор. Спалнята е със същото изложение. Слънчева, спокойна, точно каквато трябва да бъде за добър нощен сън. От спалнята излизаме директно на голямата тераса, панорамна гледка, пространство, което може да наредите точно по ваш вкус. Градинска маса с джакузи, изборът е ваш. Насладете се! Продължаваме към банята, която е разчупена и доста просторна, без компромиси с удобството. Има и прозорец. Това са общите части с доста представителен вид. Към апартамента може да се закупи и външно паркомясто, по-голямата част от което е закрита. Пишете ми или се обадете за повече информация.